В сградата на хотел Шипка се проведе събрание на управителния съвет на Националната военна спортна федерация. Управителният съвет продължи над 2 часа, като от 15 члена на заседанието присъстваха 9. При конструктивен диалог бяха приети отчетите за състезателната 2015 година, уточнени предложенията за промени в наредбите по състезателните правилници за 2016 година, финансовия разчет и бяха докладвани резултати от анкетата за десятката на най-добрите военни спортисти за 2015 година. Дневният ред на управителния съвет беше доста така голям, 8 точки. Основната идея на този управителния съвет беше да запознаеш членовете на управителния съвет с изминалия държавен спортен календар, както и международния спортен календар. И едновременно с това да набележим дневния ред за общото събрание, което общо събрание ще бъде проведено в средата на месец февруари. И фактически всички решения, които управителния съвет взе, а преди това искам да кажа, че преди управителния съвет проведахме семинар, на който семинар бяха коментирани доста въпроси по отношение на наредбите за провеждане на следващата година първенствата и по отношение на правилника за дейността на федерацията. Фактически с общото събрание ще узаконим всички тия предложения, които бяха днеска утвърдени от управителния съвет, тъй като законодателно на федерацията се явява общо събрание. Общото събрание на Националната военна спортна федерация ще се проведе от 11 часа на 9 февруари 2016 година в сградата на информационния център на Министерството на отбраната.